отново в град Китен. Как се чувствате днес? Прекрасно се чувстваме винаги, когато сме тук и на вашия фестивал се чувстваме прекрасно. Аз и моите възпитаници, тетевенските божурчета. За коя година участвате? Ами вече, честно да ви кажем, не знаем броя на участията ни, но са много. Миналата година също участвахме и сега така с удоволствие за поредна година участваме на този прекрасен фестивал. Какво ви води днес тук? Ами води любовта към българската музика, към фолклора, към представенето, което пък е част от интереса и стимула на всички млади хора да участват в тези фестивали и да обичат българската музика. То е както стимул, така и запознаване с най-доброто от българската музика и от българския фолклор. Участвали сме вече няколко пъти, пред това се в Китен сме били и понеже ни харесва самата организация на фестивала и на представянето, всичко в него е добре подредено, добре изпълнено и затова и ние участваме в този фестивал. А и децата са доволни, защото мястото е забележително не само с града, а и с природата наоколо, която е красива, с Българското Черноморие. Как се чувствате тук, в този черноморски град? Ми благодарим добре, изключителна организация, много ни е приятно, изключително добре и много сме щастливи, че сме тук. Днес сме 3 състава от Народно читалище Просвета Ветрено, хор за обработен фолклор Росна китка, хор за автентичен фолклор Корени и клуб за народни хора Ветренско настроение. За първи път идваме. Води ни фолклорната основа, танците, песните на България.
кое поколение божурчета са тези деца? Ами това са трето поколение божурчета. С голямо удоволствие работя с всичките поколения, които съм така била тяхен преподавател. Тези деца също са чудесни, прекрасни изпълнители, послушни, възпитани деца, с удоволствие работя с тях. Идват на репетициите също, те с удоволствието, но самите те могат да ви кажат. Кои песни спяхте на сцената? Ние спяхме песните на Пенка се дрямка дреме, изгрева месечинка и рипни калинки. Какъв е вашия репертуар? Върху какво залагате, когато ги подготвяте, особено за конкурси? Ами в зависимост от конкурса, но главната ми цел е да възпитавам от тях и да съхранявам северняшкия фолклор, защото ние все пак сме северняци и трябва да поддържаме северняшкия дух, северняшкия фолклор. Както казват, камъка си тежи на мястото и затова трябва да продължим традицията на нашите баби и прабаби. Виждам, че има голям интерес към фолклора от страна на децата в ТТВ. Така ли е наистина? Да, наистина е така. Децата от нашия край не само пеят, но и свирят на различни музикални инструменти. Факт е и музикалната паралелка в село Чернивид, където се изучават всички музикални инструменти, както и в нашето читалище Съгласие също се изучават някои народни инструменти. Поздравявам ви за това, че работите с деца. Бъдете живи и здрави, имайте хубаво фестивално лято, деца. Довиждане! Благодарим! Благодарим! Довиждане! Идваме с група от Добруджа, от професионална гимназия по механизация на селското стопанство Никола Йонкова Царов, село Средище, област Силистра. То е едно голямо българско село, което има две училища и където имаме групи, имаме традиции в представянето на български фолклор. Селото е в средата на Добруджа, между Силистренска и Добричка област, на границата, където учат много деца от двете области, от Силистренска и Добричка, и едно от големите училища в региона, което се занимава с земеделие, с селско стопанство и заедно с това с извънкласни дейности, като фолклора. Имаме, разбира се, и много други мероприятия и дейности, които извършва училището. Кога в училището има фолклорна група? Значи, аз се занимавам с фолклорната група поне от около 12 години някъде. С още един колега, който беше преди заедно с мен, участвахме и създадохме тази група. А основен двигател на групата, така да се каже, който отсъства в момента, това е Стоян Дечев. Той е акордеонист, известен български добруджански акордеонист, който е, така да се каже, лицето на нашата група, но за съжаление този път е ангажиран и в друго мероприятие и не може да присъства. Но иначе музиката, която чухте на запис, всъщност е от него и той има изключително много записи в телевизиите, в радиото, в международни фестивали и така нататък. Благодаря ви за това интервю. Пожелавам ви хубава вечер в Китен. Да, благодаря. Благодарим. И ви пожелаваме успех на фестивала, който да се развива все така и все повече да привлича младите хора
за българският фолклор и за българските традиции. Основател на състава за автентичен фолклор беше Тодорка Тезия. След нея съм поела аз и докато свят светува, аз ще бъда. Какви песни изпълняват? Типично ветренски, а те са донесени в Ветрено от ямболското село Бояджик. Те са основатели на нашето село в далечната 1829 година, когато поставят началото на българското село на Ветрено. А защо са се преместили там? От хубост. Как защо? Защото тръгнали са след войските на генерал Дебич 1829 година, защото ако останат в Бояджик, ще бъдат избити. Кервана им спира до нашото тепе, разпрягат волските коля, свалят хромелите, свалят гайдите, кавалите, свалят и децата, и старците, изкопали землянки и поставили началото на селото. Затова днес, които виждате и на автентичния състав, са хората, които носят костюмите, носиите на старите бояджички българи. Действително са ви много хубави носиите. Няма такива други. Освен на всеки фестивал, по-хубави на нашите няма. Хора за обработен фолклор датира от 20 години под мое ръководство. Преди това е бил под ръководството на композитора от Варна, господин Атанас Илиев. Пеем обработен фолклор на различни композитори. Красимир Кюрчийски, Филип Котев, Иван Валев. Много са, нали? Правим песни от всички фолклорни области. Да не ги изброявам. Шопски, северняшки, варненски, добруджански. Трудничко се работи, но певиците добре се справят. Доста са музикални и се умяват да разучат, нали, трудните обработки.
Миналата година чествахме 40 години от създаването на детски танцов състав Ветренче. Ветренско настроение, по-късничко е създаден. Мисля, че беше 2008 година. Направихме клуб за народни хора. Много от нас са танцували в детския танцов състав, тъй като повечето сме местни хора, някои от момичетата също са зад мене. Да. Сега танцуват и нашите деца също. Така че продължаваме традицията, правим го с голямо удоволствие и ще продължим докато можем. Благодаря ви за това интервю. Продължавайте докато можете и дори когато не можете. До нови срещи, хубаво лято! Благодарим. Благодарим. Ние сме от Турция. Представяме детски хор Текирдак. Идваме от град Текирдак, Турция. Хорът съществува от 3 години и е сформиран от ученици от средното училище в града. Обучаваме децата от 3 години. Evet, repertuarımız Türkçe çocuk şarkılarından oluşuyor. На този фестивал представихме няколко песни, като първата песен е за турския предводител Мустафа Кемал Ататюрк. Втората е за земята и хората, за приятелите и братята. Казва се Черно море, Карадениз. Parçasıydı. Özellikle bu festival için özellikle seçtik. Намерихме фестивала в интернет, работихме с групата и дойдохме тук. Радваме се, че ви открихме. Kesinlikle çok mutluyuz. Çocuklarımız çok mutlu. Благодаря на екипа ви, на вас, на всички хора, които ни посрещнаха тук. Słońce, 'Cause I didn't cry. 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 'Cause I did
Разкажете ни за състава, който днес и зрителите тук на място, и телевизионните зрители имаха удоволствието да слушат. Кога е създаден и от кого? Ръководителът, който създаде състава, беше Георги Божилов. И ние сме по-млада, имаше по-стара група, ние сме вече по-младата група. И започнахме, събрахме се, започнахме да пееме вече 12-13 години. Прави впечатление, че репертуара ви се състои само от автентични песни и той изпяти по оригинал. Кой ви учи? Ние самички си учим от бабите, от майките. Никой ни не е учил, нямаме така ръководител да ни учи, ние си самички се. С нас имаше по-стари жени, къде пееха и ние като деца по нещо малко сме пеяли, ама много е слабо. И после от тех почти те ни научиха да пееме. Тия жени сега вече едни не са и между нас. Вече Бог да ги прости с тия. Какво е специфичното на вашите песни? Пяване и отпяване задължително. Ние пееме автентичен фолклор на двугласен. Значи първото е викачка и вторите сме влачим. Втори глас. Няколко думи за село Радуил. Къде се намира? С какво е известно? Село Радуил се намира на 10 км от Боровец. От нашото село извира река Иба, река Марица. Може да се гордееме от селото. Правим фестивал и ние също. Бобфест. Тази година е на 3 и 4 септември. Селото ни е много красиво. Намираме се в полите на Рила. Просто уникално място, който дойде да го посети. Всеки търси нещо да си закупи, да живее в нашото село, но за жалост вече не останаха свободни къщи. Благодаря ви за това интервю. Накрая да споделите само, радвате ли се на тази награда? Много се радваме. Много се радваме и сме доволни, че ни оценихте нашите песни, труда. Заслужавате. Да, много сме щастливи от факта, че оценявате нашето пеене и че ние продължаваме да поддържаме българската традиция, колкото се може, дано успеем да я предадем и на по-младите в нашето село, за да продължат това, което ние правим. Дано. Нека така да бъде. До нови срещи. Хубаво лято. Благодарим много. Всичко хубаво и на вас. До нови срещи. И към Стара планина, към Стара планина, към Стара планина. И при младия овчаре, към Стара планина, към Стара планина. И при младия овчаре. Добър вечер, чорбаджи! Добър вечер! Ние идваме много отдалеч, чак от Мала Азия. Ще се намери ли място да пренощуваме тук във вас с кабилите? Ще се намеря място и за вас, и за камилите. Има място. Сурвака е за здраве! Сурва година, весела година, пожил поздрав пак до година. Сурва година, весела година, пожил поздрав пак до година. Обичаят камелария, пренесен от Мала Азия, започва да се играе на добринска сцена след основаване на читалището 1901 година и до ден днешен продължава да се играе. И това е Аджи Бабата, който е главният ръководител на групата. Идва от Мала Азия със своята група и търси място да пренощува някъде. Намират место
но в това време булката бива открадната, а това е олицетворението на камеларите, които не могат без нея, защото ще секне тяхното участие, след като няма поколения, и затова връщат се булката обратно, а бива наказан крадецът, който е откраднал булката. Чорбаджи, лоши очи имаш! Камилата падна, ще умре. И какво ще я правим сега? Няма ли някой баба в селото да й бай? Абе имаше, ама тя скоро се спомена жената, Бог да я прости. И няма. Абе ти не можеш ли да й байш? Мога, ама ми трябва едно яйце. Булка, дай му едно яйце. Са основните обредни лица. Основните, това е аджибабата, Арапина, булката, голямата Камила, стопанина, стопанката. Това са основните персонажи. Има Гари си има, което носи след като сурвакът, нали, армаганите. Това са основните персонажи. По кое време на годината играете този обичай? На 14 януари играем Старата нова година. Всяка година си ходим из село, обикаляме си и си играем. Традицията ни е запазена от дълги години, значи аз 30 години съм работила в читалището. Не е преставало да се играе обичаят камелари до ден днешен. А как продължава традицията? А от какво са изработени костюмите? Костюмите са изработени от овчи кожи, с звъни, естествени, да, с звънце. Това им са и маските по същия начин, всичко е овча кожа, естествено. Благодаря ви за това интервю. Споделете как се чувствахте в атмосферата на фестивала, какви впечатления има? Просто много е добра организацията. Ние сме много щастливи, нали, за тая голяма награда. Чудесно е. И развълнувани от това, че просто бяхме така наградени.